Здравейте! Искам да обясня каква е ситуацията с свикването на учредителна сбирка на тъй наречения граждански дискусионен клуб за подкрепа на демокрацията и европейската ориентация на България. Малко дълго име, но пък се разкрива за сметка на това същината на замисъла и така нататък. Няколко пъти разяснявам, сега новото само ще кажа, което е, защото това, което съм го казал, не е нужно да се обсъжда толкова или да се повтаря. Бях решил, смятах, че е най-добре да се проведе първата учредителна сбирка в Пловдивския университет, в сградата на Пловдивския университет. Или пък на някое друго учебно заведение, така на по-удобно място, примерно в техническия, за него също се замислих. Знаете ли какво се получи? Аз съм работил на времето в Пловдивския университет, познавам доста хора и те ме познават. Смятах, че благодарение на тия хора ще успея така да, като подхвърля идеята, те ще ме подкрепят и няма да бъде трудно да осигурим помещение за тази сбирка. Оказва се обаче, така моята надежда е била доста оптимистична и неоснователна. Аз никой не искам да обвинявам. С хората, с които разговарях, ми заявиха, нали, че идеята е хубава и така нататък, ще помогнат. Обаче, като се възникна въпроса, кой да организира или да се допита за свободна аудитория, да договори този въпрос с ръководството на университета, някои почнаха да ми казват, да, ама ние не сме никакви фактори. Други викат, по-добре е лично ти да отидеш там, да говориш, нали, да не възникне сега, ти си инициатора. Разбирате ли, прехвърляне на някаква топка. От друга страна, пък аз исках не за друго да е в Пловдивския университет, а защото там има студенти. И ме ми се искаше този клуб повече да е за студенти, за млади хора, а не за такива като мен граждани, които, знаете, си се събират такива, примерно в Пловдив имаме нещо като Хайд парк, Симеоновата градина, цета, разни пенсионери се събират на групички и си обсъждат. Някой подема някаква тема, говори и така нататък. Тия хора от нямане какво да правят по цял ден бистрят политиката. Такова нещо не искам да стане. Искам се за млади хора да бъде. Най-вече, разбира се, могат да участват всякакви други, да помагат, да участват в дискусии, нали, да изнасят дори доклади, преподаватели, така, експерти, компетентни хора, дори политици, ще каниме. Но основно да бъде младеща. И даже ми се иска ръководството на този клуб да бъде от студенти. Лидера на този клуб, лицето на този клуб също да бъде студент. Аз даже смятам да предложа на учредителната сбирка тия от студентите, които съзнават колко е важна, потребна една такава идея, една такава форма, как да се каже, на изява на гражданска позиция и прочее, като един дискусионен клуб, които имат също така някакво виждане за бъдещето на клуба и също желаят не просто да участват, а да бъдат така душата, организаторите и прочее. Такива хора да смело да заявят пред всички, да, аз желая, имам намерение, имам възможности, искам да се занимавам с ръководството на клуба, с организацията. Когато млади хора поемат тази организация, вие знаете, нали, предполагам, че медиите, пловдивски и прочее, ще се заинтересуват. Събират се ето млади хора, обсъждат разни така важни, горещи теми на българския живот в момента. И участват и други граждани, но така лицето на този клуб нека да бъдат младите. Те са най-заинтересовани. Те ще живеят в една България, която трябва така да им даде нужните условия за достойно съществуване. Моето поколение, ние сме де-факто продукти на предишни времена и така нататък. Нашата се е видяла.
Затова настоявах и смятах да бъде в Пловдивския университет. Сега аз самият, поне съм създавал на времето такъв клуб, ми се искаше да не стоя да се свързва само с мен този клуб. Искаше, макар че съм инициатор и ще помогна с всичко каквото мога, не си искаше други хора да задвижат нещата. Аз не можах да намеря контакт с студенти. Някои мои хора, така участници в така, които възприеха идеята, млади хора също, им предложих да се свързват, свързали се, но казали някои от тия така студенти, които участваха и в протестите в София, какво е това, нали, те не са разбрали точно. Никой от тях не е изявил желание така да се ангажира, да присъства и прочее. Аз предполагам, че като се сложат обяви, че научат. Ми се искаше да се намери една групичка, така ядро от 5, 6, 10 студента, които да организират, да намерят, от тях се иска една зала и да сложат няколко обяви. Аз, разбира се, няма да тръгна да го правя това. Днес смятах, аз няколко пъти ходих в университета да се срещам с заместник ректор, с дори с ректор. Обаче размислих пак да се свърза с мен този клуб, не е нужно. Опитах се пак, поговорих с някои преподаватели в Пловдивския университет. Те ми отговориха така някакси с безразличие, значи всякак аз искам да ги използвам за някакви си мои цели. Нали, погледнаха ме някои с недоверие. И знаете ли какво си помислих? Предишния клуб го създавах на 1987 година. Успяхме да го създадем въпреки уни условия в сградата на университета. Един дискусионен студентски клуб. За подкрепа пак на демокрацията е било и на европейска ориентация. Тогава още за тия неща даже не смеехме и да мечтаем. Сега се опитвам в университета, обстановката е толкова различна и същевременно различна, развитието е в отрицателна насока. Сега вече не можем да го направим клуба в университет. Атмосферата е ужасна. Значи пак същите уния, които на времето го спосваха, но тогава успяхме да ги надиграем, а сега хората са се, или ги е страх, или ги е са изпълнени с безразличие. Аз по тая причина реших да не настоявам, да не се натрапам и да го искам да става в учредителната сбирка в Пловдивския университет. Ще търсиме друго място. Къде ще бъде това място? Имам няколко предположения, за сега няма. Трябва, разбира се, да се отговори. Това е положението. Нещата се развиват в лоша насока. Клуба за подкрепа на гласността и преустройството едно време беше създаден в Софийския университет. Университетите и тогава бяха някакво средище. Сега не се получава. Ужасно е развитието. В лоша посока се движи. Благодаря за внимание.